Здравейте, приятели! Ей, Кръстю Атанасов ще каже, че най-накрая имам видео с хубаво качество в канала си. Така. Привет! Казвам се Силвия Болярска и завърших актьорско майсторство за драматичен театър в класът на професор доктор Пенко Господинов. В днешното видео ще ви разкажа за моят път в академията, за процеса по кандидатстване, за моето кандидатстване, за това дали съм доволна от тези 4 години в академията. Ще ви дам съвети за вашето кандидатстване и ще отговоря на често задавани въпроси относно кандидат-студентските консултации, кандидат-студентските изпити, как да се подготвите, откъде да си намерите материали и така нататък. Надявам се това видео да ви бъде полезно. Първо, аз съм човек, който е имал като своя най-голяма мечта това да учи в академията. И за мен винаги основно желание, основна мечта и това, което знам, че искам да правя, ама от дъното на душата си знам, че искам да правя, е да бъда актриса и съответно да уча в академията и оттам да получа своето образование. Като аз си бях казала, че няма значение дали ще ме приемат или ще ме скъсат, аз ще кандидатствам толкова пъти, колкото е необходимо, защото знам, вътрешно знам, с цялото си съществуване, с цялата си душа знам, че това е професията, в която аз се чувствам най-необходима, най-истинска, най-жива и полезна. И че това е професията, която ме прави щастлива. И искам да си отдам живота на актьорството и че точно тази професия ме осмисля. Така че първият ми съвет, ако не сте на 100% сигурни в своето желание и в това, че вие искате да се занимавате с тази професия и ако не намирате за себе си защо аз искам да уча тук, защо аз искам да бъда актьор, актриса, но сега ви казвам, че няма никакъв смисъл. Не заради друго, ами защото обучението в академията е доста сложно, доста тежко и най-малкото, че това абсолютно няма да го издържите, ако не искате да се занимавате с това на 350 000 милиона %. Мисленето, че аз искам да се занимавам с актьорство, защото искам да бъда известен, или аз искам да се занимавам с актьорство, защото умея да разказвам шеги, пак ви казвам, че не е достатъчна причина. И пак казвам защо, защото обучението е много сериозно и просто няма да го издържите. То вие може да го издържите, но няма да ви носи удоволствие и ще бъде с напън. Така. Сега, започваме от начало. Моят път. Аз в академията съм кандидатствала 2 пъти. Първата година, когато кандидатствах при професор Атанас Атанасов и при професор Иван Добчев. Нещо, което сега като съм кандидатствала и втори път и като имам база за сравнение, мога да кажа, че грешка беше да не отида на груповите консултации при професор Иван Добчев и на индивидуална такава. Аз бях само на груповите при професор Атанас Атанасов и на индивидуална при него. Защо не отидох на консултациите при професор Добчев? Защото нямах финансовата възможност да отида и на двете групови консултации тогава, а индивидуалните при професор Иван Добчев вече бяха свършили. Да отидеш на груповите консултации е инвестиция, да, но тя е много важна инвестиция, защото първо преподавателите се запознават с теб, те виждат материалите ти и могат да ти дадат бележки, върху чиято база ти да оправиш материалите си до изпитите. И другото, което е, че ти също се запознаваш с тях и на изпитите вече познаваш част от екипа им, бегло, познаваш преподавателите, при които кандидатстваш и най-малкото ти знаеш за себе си с кой от тези двама преподаватели ти повече си подхождаш и също така си по-спокоен, защото вече един път си минал през това ти да им покажеш своите материали. Другото, което намирам някакси като
Не като грешка, но нещо, което много се радвам, че промених при второто си кандидатстване, беше, че първия път аз бях много притеснена, защото си казах, ето, сега това е момента, който аз чакам толкова много години, искам да ме приемат, искам да се справя добре, искам всичко да бъде изрядно, всичко да бъде изпипано и така. И ти изведнъж попадаш в тая академия, виждаш нарисуваните шкафчета, виждаш как по етажите се случват някакви неща, как хората нещо репетират, нещо правят, ти ги наблюдаваш, ходиш, гледаш представленията и си казваш, искам да ми се случи, изведнъж отиваш и ти малко или много благотвориш цялото това място. Ама точно тук е грешката, понеже така допълнително си слагаш напрежение. И нещо, което се радвам, че промених, е, че втория път, когато кандидатствах, аз отидох и бях на 300% себе си и си казах, аз искам да си го направя това кандидатстване забавно за себе си, искам да им покажа аз какъв човек съм, искам да си бъда спокойна, свободна, отпусната, да си говоря с тях, да ги опозная тези хора. И това ми направи второто кандидатстване много приятно всъщност. Без напрежение, без... Ето това е един много хубав съвет, който майка ми винаги ми дава, че не всичко е на всяка цена. И аз си казах, виж, наистина не всичко е на всяка цена. Иди ти също да ги опознаеш тези хора. Така че това е някаква съпоставка между моето първо и второ кандидатстване в академията. Втория път бях много по-отпусната. Актьорски не съм имала кой знае колко голяма разлика между първото и второто кандидатстване. Но начинът, по който съм се представила, е бил по-различен, защото съм се чувствала уверена в себе си и съм била с ясното съзнание, че тези преподаватели искат да ме харесат, те искат да ме вземат. Защото наистина е така. Те искат да ви харесат, искат да ви приемат, искат 4 години да работят с вас. Сега, тук идва и следващата ми мисъл. Ако преподавателите ви, т.е. преподавателите, които взимат клас, не ви приемат, това не означава, че вие нямате дарба, също така не означава, че сте някакъв така много неподходящ за професията човек. Означава, че просто не сте това, което те в тази конкретна година са търсили. И друго нещо. Ако не ви приемат сега на изпитите, не дейте да говорите лошо за професорите, които приемат. Защото това е проява на лош вкус и на лошо възпитание. И винаги съм го намирала за изключително грозно, защото аз не съм си позволила да кажа Рита, това е котката ми. Не съм си позволила да кажа нищо лошо за професор Добчев или за професор Атанасов, просто защото така са се случили нещата. Но допреди един месец аз съм искала те да ми преподават. Аз съм искала те да бъдат хората, които... Аз съм искала те да бъдат хората, които ме учат на този занаят. Както и вие сега искате преподавателите, които взимат клас, да ви учат и 4 години те да бъдат вашите преподаватели. Не дейте да говорите лошо за тях, защото най-малкото това говори лошо за вас. Това, че не ви приемат, пак ви казвам, означава, че просто не сте били това, което те търсят тази година, но пък сигурно сте това, което преподавателите, които ще взимат до година, търсят. Така че всичко с времето си и със своя си собствен ритъм. Сега, какво представлява първи кръг? Първо какво представляват консултациите? Груповите консултации представляват всички хора, които сте се събрали за конкретния период. Мисля, че едните са август месец, а другите не си спомням вече кога са, но тук някъде на екрана ще напиша. Събирате се с тези хора и там са професора, който взима клас и неговия асистентски екип, т.е. преподавателите, които той е взел за свои асистенти. Там са преподавателите по сценична реч, асистент-преподавателите по актьорство, преподавателите по правоговор, преподавателите по сценично движение. И вие се качвате, те ви викат, така имат принтирани имената ви на един лист и те ви викат на сцената. Вие можете за едно качване да кажете по един материал. И съответно те всичките ви гледат и след това ви дават бележки. Вие слизате. Моя съвет е да си запишете всички бележки и да ги поработите.
т.е. това, което те са ви дали като бележка, да го поработите след като приключи вашия ред. След това, вие ще се качите най-вероятно още максимум 2 пъти. Даже зависи каква е бройката, но най-вероятно веднъж. Те ще ви поискат, сега в зависимост кой е преподавателя, но на мен, например, на консултациите ми поискаха и танца, и песента, и почти всички материали си казах. Но просто нашия професор така беше разпределил самите групови консултации, че и на голяма сцена се работеше с хора от консултациите, и на сцена 47, която е по-маничката, се работеше с хора от консултациите, и аз така успях да мина с повечко материали. Това представляват консултациите, груповите. Индивидуалната консултация е същото нещо. Ти се виждаш просто индивидуално с професора, при който си записал такава индивидуална консултация. Ако вече си бил на груповите консултации и си поправил материалите вече с бележките, можеш да му ги покажеш. Ако не, можете да си приказвате за някакви неща, ако той има някакви въпроси към теб, ако ти имаш някакви въпроси към него. И общо взето така протичат консултациите. Тоест работа с професора и с неговия екип. Сега, нека да поговорим за материалите и за това как си намирате материали, преди да пристъпим към изпитите. Материалите, които ви трябват, са драматичен монолог, комедиен монолог, стихотворение, басня, проза, песен и танц. Като сега, първият въпрос. Как да си намеря материали? И какви трябва да бъдат те? Първият ми съвет е да си намерите материалите сами. Какво означава това? Означава да отидете в библиотеката в надвис или в библиотеката във вашия град, в която се предлагат пиеси, или да си поръчате пиеси от интернет, или да ги четете онлайн. Винаги има начин, има стотици начини как да си намерите вашия материал, стига да искате достатъчно. Четете много пиеси, четете и си набелязвате поне 5 до 10 монолога драматични и 5 до 10 монолога комедийни. Отивате при вашия преподавател по актьорство, показвате му, имам тези драматични, тези комедийни, помогни ми да избера. Но важното е вие да предоставите материалите, от които той да ви помогне да избирате. А не да чакате преподавателя ви по актьорство да ви намери материали или да ви каже, ето тези материали са много добри, хората много влизат с тях. Първо, защото когато човека не преподава в академията, той не знае всъщност какви материали се изискват от академията. А най-голямата причина, заради която ви казвам да не го правите това, е защото този преподавател, колкото и да иска да ви помогне, колкото и добър съвет да ви даде, ако тези материали вас не ви вълнуват и те не са материали, които са близки до вас и до вашето мислене, до нещата, които сега намирате за важни, до нещата, които сега намирате за интересни, до начина ви на мислене, начина ви на чувстване, начина ви на себеизразяване, колкото и да сте добър и колкото и този преподавател да е добър, вие няма да ги направите добре, т.е. може да ги направите добре, обаче с големи мъки, с голям зор, и това пак не означава, че комисията би ги харесала, защото те няма да са нещо, което видимо вас ви вълнува. Рита ме разсея, започвам го това изречение наново. Това, което исках да кажа е, че комисията ще ви опознае най-добре през вашите материали. Не толкова с говорене, не толкова с задачи и така нататък. Да, тези неща помагат, за да види какъв човек сте и така нататък. Най-много комисията може да разбере за вас през вашите материали, през темите, които ви вълнуват, които са изразени чрез материалите. Така че избирайте нещо, което е близо до вас, до вашия начин на мислене, до това, което наистина имате да кажете. Защото когато материала е нещо, което идва от вас, избрано от вас, много личи. Изберете по същия начин хубава басня, която ви харесва, хубава проза и хубаво стихотворение. Работете много така, прецизно по драматичния и по комедийния монолог.
но не дейте да ги преработвате и да заучавате някакви интонации, защото комисията най-вероятно ще иска да ви даде някаква задача и вие трябва да бъдете така свободен, да можете бързо да щупите това, което до сега, примерно 2 месеца сте повтаряли и да го кажете по съвсем различен начин. Нещо за стихотворението, което се сещам, което запомних от моите консултации при професор Маргарита Младенова, беше, че тя ни каза: стихотворението вече е написано, вие знаете автора какво е написал, то не се случва сега, вие не го измисляте на момента, вие вече знаете какво искате да кажете и какво ще се случи и знаете как завършва. Изберете си баснята и прозата с не по-малко внимание от избора ви за стихотворение, драматичен и комедиен монолог. Те също са важни. Много е важно как говорите. Естествено, ако имате диалект или някаква говорна неточност, преподавателите по слово ще я изчистят за тези 4 години. Но е важно на изпитите и на консултациите в крайна сметка да ви разбират какво искате да им кажете и какво говорите и за какво се пънете тия 10 минути на сцената. Така че това, което зависи от вас, е да се постараете, имайки тези говорни неточности или този диалект, да го направите възможно най-артикулирано този ваш материал и по начин, по който те да ви разбират, без да се затрудняват слухово. Друго важно нещо е да говорите достатъчно силно и с достатъчно изнесен глас, за да може да ви чуват. Това е което зависи от вас. От тук нататък, ако ви приемат в академията, преподавателите по слово, пак казвам, ще изчистят диалекта и говорните несъвършенства. Сега отиваме на песента и танца. Независимо дали мислите, че можете да пеете, или дали знаете, че можете да пеете, или пък, ако не можете да пеете, отидете на 1, 2, 3, 5, 10 урока по пеене, подгответе си хубаво песента. Моя съвет е да имате 2 песни. Една, която е по-лекичка, по-лесна, да няма много тонове вътре, да е с така по-лесна мелодия. Другото е песен, ако вече можете да пеете много добре, песен, която ви показва показва най-широко вашия диапазон, показва вашите певчески умения по най-добър начин. Другото. Не подценявайте важността на песента и танца. Наистина не дейте. Постарайте се всичко да бъде изпипано до най-малкия детайл. Какво имам предвид? Понеже доста често аз и като кандидатствах, и като вече няколко години ходя да гледам изпитите, хората си казват: то аз кандидатствам в актьорство, те неща няма да ги гледат. Но е много важно да отидете абсолютно подготвени, защото първо гледат ги, те не случайно тези 2 категории са написани там, в листа за кандидатстване. И другото, което е за един актьор, е много важно да може да владее някакси тези неща. Да бъде всестранно развит. И третото, третата точка, защо да не ги подценявате, защото в крайна сметка вие сте на изпит и това е изискване на комисията. И ако не се постараете за тези 2 изисквания, тези 2 категории, оставяте едно такова впечатление, че малко не ми пука, малко ми е се тая. Идеята не е това. Абсолютно идеята не е това. И те не са за подценяване. Изпипайте хубаво танца си. Ако можете да танцувате нещо, вкарайте в танца. Сега, каква е всъщност идеята на танца? Идеята на танца е движенчески да покаже вашите умения. Така че, ако сте танцували латино танци, хип-хоп, брейк, народни танци, контемпорари, каквото и да сте танцували, ако умеете нещо, направете го, направете си танца такъв. Ако нищо пък не сте танцували, но да кажем сте много така гъвкави или пък умеете да правите шпагат, там колело, някакви такива неща акробатични, направете си някакъв по-акробатичен танц. Но идеята на танца е просто да покаже вашето първо усещането ви за ритъм и второ движенческата ви култура. И какви са вашите движенчески възможности. Ако не можете да пеете, съвсем да не може да пеете,
Това пък показва дали вие сте се постарали най-малкото, защото винаги си личи, ако някой се е постарал, пък нали просто не може да пее. И третото е, че Трето, що казах? Трето не знам. Ама другото нещо относно пеенето е, че може човек да не може да пее, но актьорски да премине през песента. И това е много по-важното. Нали? Тоест, ти как се справяш, знаейки, че не умееш нещо на максимум. Така, нещо за материалите се сещам сега още да добавя, е, че е много важно да знаете кой е автора на пиесата. Как се казва вашия персонаж, т.е. персонажа, чието монолог вие изпълнявате. От коя сцена и кое действие е. Например, ще ви изпълня монолог на Любов Андреевна Раневская от пиесата Вишнева градина на Антон Павлович Чехов. Трето действие, сцена втора. Примерно. Това е. Важно е да знаете по нещо за автора. Или, например, стихотворението ми е на Вътю Раковски. Но е важно, ако ви питат Вътю Раковски кога е роден, кога е творил и така нататък, или, примерно, Чехов кога е роден, какво е творил, така, какви още няколко пиеси да ни изброиш и така, вие трябва да сте запознати. Най-малкото, защото когато се запознавате с един материал чисто актьорски, преди това трябва да сте запознати какъв е този автор, какво го е вълнувало, кога ги е писал тия неща, какво се е случвало по времето на тези години, в които той е писал тези думи, защо е използвал точно тези думи. Същото се отнася и за прозата, и за баснията, за стихотворението, драматичния, комедийния монолог. Всичките тези неща са обединени. Това са неща, които вие трябва да знаете. Абсолютно трябва да знаете. За песента. Знайте кой е написал текста, кой е написал музиката, аранжимента на кого е. Защото човека, който изпълнява песента, не винаги е човека, който пише текста на песента. Така че тези неща са важни. Знайте музиката за танца ви от кого е. Кажете кой е хореограф на танца, ако използвате хореограф. Кажете кой е работил вокално с вас, ако сте отишли на уроци и така имало педагог с вас. Тъй, че тези неща са много важни и те най-малкото показват уважение към хората, които са сътворили дадения материал или даденото музикално произведение или вашата хореография. Това показва, че сте осъзнат, че осъзнато работите с тези хора и с тези материали и по тези материали. Така, казахме за материалите, казахме за консултациите. Облеклото по време на кандидат-студентските консултации и по време на изпита. Старайте се, поне това сега, то си е мое мнение. И какво правех аз? Аз се старах винаги да бъда с удобно работно облекло. Какво представлява удобно работно облекло? Черно боди, черни панталони или черен клин. Това е. И някакви черни обувки. Освен ако, нали, сега комисията не поиска да направите модно ревю. Ние имахме такава задача. При нас професора поиска. Тогава направихме. Пак може да бъдете стилно облечени, но мисълта ми е, че трябва да ви бъде удобно първо да подскачате, да танцувате, да ви дават задачи, да се хвърляте, да се мятате, комисията да не се чувства неловко да ви дава задачи, защото вижда, че сте облечени с някаква къса рокля, с която няма да ви бъде удобно да се търкаляте по пода. Затова ви съветвам черно облекло, черен клин, черни панталони, черен потник, черна блуза, черно боди, вие си преценявате и някакви удобни обувки. Това е семпличко, работно, в крайна сметка вие сте там не на модно ревю, ами да покажете какво можете. Косата, прибрана, на плитка, на кок, на опашка, както си прецените, но пак да не ви влиза в лицето, да не ви скрива лицето. Лицето ви е много важен инструмент и те искат да видят вашето лице. Така че, ако имате бритон, приберете го някакси. Така, това. Сега отиваме вече на първи кръг. Първи кръг отивате, комисията вече ви е видяла материалите така или иначе, но пък ако не сте отишли на консултации, на първи кръг те искат да им представите материал по ваш избор. Вие представяте, да кажем, чувствате се най-уверени в драматичния си монолог и им представяте вашия драматичен монолог. На втори кръг, тогава те изискват от вас конкретен материал. Например, те искат да видят от вас прозата. Могат да ви дават задачи по прозата, могат да ви поискат още един материал. Тук вече те искат материали. И на трети кръг, вие им показвате материал, който те ви поискат, плюс песен, плюс танц.
и задачи, които са дадени от комисията. Може и да има писмена част. Когато аз кандидатствах, също така имаше писмена част по зададена от тях тема, но ти можеш да напишеш всичко. Може да напишеш есе, може да напишеш стихотворение, песен, сценарий, каквото искаш, това пишеш. То ти си имаш свободата, те ти я дават. Зависи си от теб. И общо взето така преминават тези 3 кръга. Това е какво се случва през кандидатско-детските консултации, през 3 кръга и така. Важно нещо, което трябва да направите, на един лист т.е. така да е на някакъв файл и след това да го принтирате, да бъде по-прилежно, но на един лист да напишете драматичен монолог от еди коя си пиеса, еди кой си автор. Комедиен монолог, еди коя си пиеса, еди кой си автор. Пишете 3-те си имена. Вие ще получите входящ номер, когато отидете в академията, те ще ви дадат входящ номер и отгоре ще си напишете след това с една химикалка входящия номер. Но пишете си 3-те имена, след това пишете басня, автор, проза, всичко. Песен, еди коя си, песен, еди коя си. Трябва да подготвите на една флашка или на един диск инструментала за песните си. И на последно място пишете танц, еди какъв стил, хореограф, този човек. И също така в тази флашка или диск, в която сложите инструменталите за 2-те си песни, или там колкото песни искате, сложете и така в някаква подпапчица музиката, която ви е за танца. Гледайте инструменталите да са с хубаво качество, да няма вокали отзад някакви, как припяват нещо, за да можете да изпъкнете вие. Нали? Това е идеята. Старайте се песните за танците ви да са песни с вкус, да не... Така, да нищо няма друго да казвам, ама просто да са песни с вкус. Така, таксата за обучение. Обучението е редовно. Съответно, най-често задавания въпрос е, ако вляза в академията, ще мога ли да работя? Отговорът е не. В академията ние сме от 9 сутринта, като в 9 часа започват лекциите, ти трябва да си там в 8-8:30 най-късно. Започват направо така го казваме, в академията си от 8 часа до 11 вечерта. Защото ти имаш, например, ето сега отварям скоба да ви разкажа какви предмети сме имали. Ти отиваш сутринта и имаш, да кажем, 4 часа сценична реч и правоговор. След това имаш вокално обучение. Ние сме имали 2 вида вокално обучение. Единия беше с професор Деляна Мичева, който беше народно пеене, двуглас, триглас и хорово. Имали сме и всеки семестър задачи по вокално обучение, което беше водено от композитора Сен Аврамов и неговия асистент Павлета Семова. И всеки семестър ние имахме различна задача от него. Поп пеене, джаз пеене, етнопесни, класически песни, песни от театрални представления. И всеки семестър в продължение на тези 4 години ние имахме задача да направим по 2 песни индивидуални и вече групови с хора от класа. Спрямо тази задача. Имали сме сценично движение, каскади, работа с меч, имали сме фехтовка, имали сме сценичен бой, отделно класически танци, балет, основи в техниката на джаз танца. Имали сме теоретични предмети, като история на европейския театър, история на българския театър, история на европейската литература, истории на европейското кино. Така, още какво сме имали? Нещо забравям. Нещо със сигурност забравям, ама това са нещата, които така на прима виста се сещам да ви кажа, че сме имали. Нали, освен актьорството, което си го имаш задължително всеки ден по 4 часа от 6 до 10 вечерта. Има един почивен ден. Аз когато влязох, нямаше почивен ден, но моя професор така пусна заповед за един почивен ден, в който реално вие можете да отидете да си платите там общежитие. Също надвис предлага общежитие, така че можете да останете в общежитието на академията. Което обаче си нямам никаква представа колко струва, защото аз съм от София и не ми се е налагало да използвам общежитие, но много хора от класа ми всъщност и много от приятелите ми в академията използват общежитието на надвис. Така че
Там е хубаво. Аз с такова впечатление съм останала. Повече не мога да ви кажа. Тук ви говоря само за нещата, които аз ги разбирам, които съм преминала през тях и така нататък. За тези неща не мога. Не знам. Ще си питате някакъв човек там, после като кандидатствате, който е бил и който ги разбира тези неща. А това пък е в интернет, не знам дали мога да го проверя. Рита. Така. Сега... Подаването на документите. Подаването на документите в академията, сега ще ви кажа до кога имате време да го случите. От 21 до 25 август се подават документите за кандидатстване в академията. Може да кандидатствате в повече от една специалности и тези 3 кръга, за които ви казах, те се заплащат и всеки кръг е различна сума пари. Първи кръг е 100 лева, втори кръг е 80 лева и 50 лева струва трети кръг. След това преминавате през вашите изпити, които се провеждат от 1 до 10 септември. Те не се провеждат всеки ден. Има, когато дойде време, се пуска разпределение от академията, кои жени в кой ден отиват, кои мъже в кой ден отиват, след това един ден жените, други, които не са минали, след това другите мъже, които не са минали. Така е разпределено, че общо взето всеки да премине, да имат конкретно време за работа с него и трети кръг вече сте всички, които са останали до трети кръг заедно. Обикновено в клас приемат до 20 човека, 10 момчета и 10 момичета, съответно по 20 човека на година, 20 момичета на година и 20 момчета на година, общо 40 човека. Тази година приема моя професор доктор Пенко Господинов и доцент доктор Антон Угринов. Ето да видим документите. Документите, които ви трябват, са диплома за завършено средно или висше образование, даваща им право да продължат обучението си във висши училища и такова удостоверение, че нямат заболявания противопоказни за обучение в желаните от тях дисциплини. Тук са оставили линк, в който да можете да си принтирате тая бланка. Заявление за ректора по образец за кандидатстване в бакалавърски специалности на факултет сцени. Декларация за използване на лични данни, сканирана диплома за завършено образование, медицинско свидетелство, удостоверяващо че кандидатът не страда от заболявания. Тук пак може да си го принтирате. Медицинско свидетелство от районен психодиспансер, че лицето не се води на отчет. Квитанция за заплатена такса за участие. Актуална снимка в паспортен формат. Декларация, опис за идентичност с оригиналите на приложението на сканираните документи. И тук в сайта на академията можете тази цяла информация да си я прочетете и не само да си я прочетете, направо да си ги изтеглите от там нещата, те са сложили линкове и абсолютно да си я попълните и да си я подадете. Не е сложно. Наистина, те са го направили така, че да е максимално лесно за всеки един кандидат-студент. Така, надявам се това видео да ви е било полезно и да не е станало прекалено дълго, пък ако е станало прекалено дълго, за вас е. И така, желая успех на всеки един от вас, който ще кандидатства. И няма да се отказват. И също нещо, което се сетих да добавя към видеото. Книги, които според мен е много важно да бъдат прочетени преди да кандидатстват. Първата е ето тази, на Станиславски, Работата на актьора над себе си. Това е първи том. Няколко тома са, но тъй като са доста дебелички, ако сега гледате това видео, имате време да ги прочетете и 3 тома, но този том е най-важният. И другата книга е за техниката на актьора на Михаил Чехов. Ето така изглежда. Желая ви хубава вечер. Или там приятен ден. Или всъщност, който е час да гледате това видео, хубаво да ви е. Чао!